Това е Симеон Симеонов. Той е млад и амбициозен брокер на недвижими имоти. Живее и работи в София. Избрах по-големия град, защото има повече възможности. Аз работя като брокер на недвижими имоти и съответно тук има по-голям бизнес. Среща с повече потенциални клиенти, повече реализирани сделки и тук аз мога да се развивам повече. Помогнал е на редица семейства да намерят своя мечтан дом именно в столицата. Предимство на големият град е, че компанията, която развивам, расте с доста по-бързи темпове спрямо това, ако беше в по-малко населено място. Избрал е динамичното ежедневие и комфорта на големия град. Прекаленото застрояване в големия град със сигурност е минус. Тесни улици, но не зависи от нас. А и трафикът, в който се намираме в момента, също е минус. И ако Симеон всеки ден кара по софийските улици и попада в километрични задръствания, то именно пъти отвежда едно младо семейство на село. Това са Дидо и Кали. Младо семейство направило избора да се премести от големия град на село, след като през пандемията прекарват голяма част от ежедневието си в малка къщичка в гората, където са успели да се насладят на спокойствието, природата и свободата. Тази промяна ги е вдъхновила и те вече живеят за постоянно на село. Здравейте, ние сме Дидо и Кали. Избрахме живота на село преди малко повече от 5 години, когато купихме вилата с идея събота и неделя да прекарваме тук в почивка. Но през 2020 година нещата претърпяха промяна и след сватбата решихме, че ще заживеем тук. Абсолютно. И понеже Кали казва, че сме избрали вилата, за да идваме да си почиваме, само искам да ви кажа, че когато заживеете на село, почивка няма никаква. Излизаш навън и си сред природата. Не чуваш как камионите събират буклука от контейнерите, не чуваш поредния изнервен шофьор или звука от градския транспорт, чуваш птичките. Заради тишината и спокойствието. Въпреки чистият въздух, красивата природа и спокойствието на малкото населено място, за Симеон удобствата на големия град са повече. Предимствата на един млад човек в големия град са, че има повече места за забавления, отколкото по-малкия град. Тук ние имаме избор къде да прекараме време. Предимствата е лично... за мен са общността, малката общност, която имаме като съседи, защото тук са идвали съседи в радиус от 500 метра, за да ми помогнат за каквото и да било, в смисъл някаква работа по градината. Налагало ми се е примерно в апартамента да кача хладилник или пералня и въпреки, че там са страшно много хора, там няма този социален контакт. Там всеки се е затворил в собствената си кутийка и дори не познавахме съседите от блока в продължение на 2-3 години. Да. Хората се познават и са готови да откликнат на всяка една молба, независимо било то за проблем или за някакво хубаво събитие. Всички знаем, че в селата достъпът до хранителни магазини, болници и аптеки е по-труден. Дидо и Кали обаче произвеждат храната си сами. Те имат зеленчукова градина и пчелни кошери, за които се грижат с любов всеки ден. За тях в домашното производство е истината и предпочитат именно него пред купешката храна. Предимно сме здрави и от тук от работа нямаш време да се разболееш. Смятам, че и болници, и аптеки имаме в сравнително близко разстояние и може да се справим, ако случайно се наложи. Естествено, те са в големия град, но е на разумно разстояние от мястото, в което ние живеем. А и лекарства от първа необходимост смятам, че всеки нормален човек има вкъщи. Определено. Особено ние. Да. Имаме си малка аптека в дома. Колкото и различия да има между Симеон и Дидо и Кали, има едно нещо, което ги обединява. Социалните мрежи. Младото семейство имат канал в YouTube, в който показват ежедневието си на хиляди хора и им споделят различни моменти от техния живот, а Симеон използва своите профили, за да представи на аудиторията си имоти и успешни сделки. Но всяка монета има две страни и не винаги живота е изцяло хубав или изцяло лош. Когато решихме, че ще живеем на село, ние много добре знаехме с какво ще се сблъскаме, защото като деца и двамата сме имали села, ходили сме, помагали сме на баби, дядовци. И това, че идвайки тук,
ние можем да използваме всичко това, което сме научили като деца. Разбира се, някои неща се опитваме да ги подобрим или просто да ги оптимизираме, за да се случват една идея по-бързо. Но селото ни научи на това, че тези неща, на които са ни научили като деца, имат смисъл. Разбира се, че всяко нещо има своите предимства и недостатъци. В големия град има малко повече трафик, респективно това по-замърсен въздух. Понеже аз не съм от София, израснал съм в по-малък град и чистия въздух ми липсва. И от време на време, разбира се, си го набавям, когато излизам в почивните дни извън големия град. Въпреки големите различия в животите на тези млади хора, те не съжаляват за направеният избор. Тук срещнах доста прекрасни хора, с които, освен че мога да правя бизнес, и мога да бъда наистина приятел. Хора, които мислим по един начин, развиваме се, надграждаме, можем да мечтаем, работим заедно. И по-големия град ми дава повече контакти, освен и възможности. Истинските неща са безплатни. Нещата, които си струват, са безплатни. И това да произведеш нещо с двете си ръце е... Те прави много по-щастлив, отколкото да изядеш най-вкусната и скъпа салата в града.